едно Кой това? сърце. Това не ми харесва. Кое ти харесва? Айде, вземи си каквото ти харесва. Искам да взема едно... Червено ще искаш. Фосфорно. Няма. Няма ли фосфор? Няма фосфор. Това е. Може ли на вас да ви зададем няколко въпроса? По случай празника днеска. Какъв празник е днес? Днеска вие какъв празник празнувате? Той празник беше на 1 февруари. Така. Да. Значи днеска не празнувате. Днеска американския вариант на Трифон Зарезан. Така да го кажем. Да. Какво ще кажете за любовта? Вярвате ли в истинската любов? Да. Да. За ревността ме интересува. Най-вече. Какво ще ми кажете? Да. Какво да ви кажа за ревността? Ревността е един лош порок на българина, на човека. Да, значи не трябва да има ревност. Аз мисля, че трябва да има в рамките на нормално. Може би, да. И ще питаш ли нещо? Ще питаш ли нещо? Изживявали ли сте истинската любов? Да. Много се радвам за вас и ви пожелавам да сте все така усмихнати и влюбени. Днеска приятно прекарване, който празник празнувате. Сповядайте И на здраве! стъпчица за нашия магазин. Благодаря. Благодарим.